движи наляво и надясно. Дали е жив, много ясно. Когато пеем, ти не се ли клатиш бясно. Дали е жив, много ясно. Ръцете си движи наляво и надясно. Дали е жив, много ясно. Нагоре ще вървим дори да е опасно. Мъртъв ли е бил и как умря точно? Аз ти го убих, не го направих нарочно. Казах му горе ръцете и той взе да бяга. И без да искам го застрелям кръв с една бясна рага. Но хайде стига вече черен хумор. Лошото е, че БГ рапа има злокачествен умор. С капели се оперира по цяла година, но малко са владеещите музикална медицина. Загина и как тогава да не те отмина? На гърлото с гной, без ангината да е причина. От коментари ми изденоша на стина. Планина от разбирачи цяла лавина. А малцина са тия с кила, с който майката природа ги е надарила. И с глас палят фитила, защото дарбата е нищо, ако нямаш вътрешна сила. Студен е тротила. Няма да цепи